моментът, в който осъзнах, че музиката ще бъде постоянна част от живота ми, беше когато всъщност осъзнах, че всичко около мене е музика. В един момент съм на репетиция с бандата, след това съм в университета, през цялото време се слуша музика около мене и реших, че не искам да правя нищо друго. Музиката ми дава спокойствие, емоция, енергия, всичко в общини, от което се нуждая. Тя за мен е едно ново изразно средство, един различен начин да покажа себе си. Артистите, които съм слушал най-много, са Рамштайн, Black Sabbath, Deep Purple, Rainbow, Judas Priest и Alice Cooper. Свирил съм с различни банди, с различни стилове. Свирил съм в университетския бенд в Нов Български, но най-комфортно определено за мен е с групата ми Time Jugglers. Там се чувствам най-себе си. Решението да преподавам барабани дойде също толкова спонтанно, колкото и това да свира на барабани. Реших просто, че и за мен ще бъде полезно да предам опита и знанията, които имам за този инструмент на други хора. Rock School е перфектното място за всеки, който иска да се занимава с музика, независимо от неговите цели. Най-вдъхновяващото нещо в преподаването е да видиш как ученикът постига целта, която той сам си е поставил. Всеки човек може да учи музика, всеки човек може да се научи да бъде музикант, независимо от възрастта, стига да положи необходимите усилия за това. Най-ценните уроци в музиката, както и в живота като цяло, са търпение и постоянство. До успеха се стига не като се бърза, а като никога не се спира. Едно нещо, на което искам да науча всички мои ученици, е да бъдат търпеливи и никога да не се отказват.